Здравейте! В този епизод ще видите разходката ни до връх Драгоена. Началната точка е малко след табелата на влизане в село Буково. Има място къде да оставите колата си и тръгвате по широк коларски път право към върха, който се вижда. Горе-долу на средата на пътя има една чешма с малка беседка. Тя също може да ви служи за ориентир. Почти през цялото време лесно се следва пътеката, въпреки че маркировката се губи на места, а някъде изобщо я няма. Това е връх Малка Драгоена. От самия връх се открива много хубава гледка във всички посоки. Времето за изкачването е около 60 минути. А тук срещу него е и връх Драгоена. После се продължава по пътеката директно към самия връх, но тъй като тук явно по-рядко се качват хората и самата пътека си губи на места, по камъните има маркировка до някъде и трябва да се ориентирате по нея. В последната част вече на изкачването маркировката се губи и пътеката навлиза в гора и храсти и там вече всеки се изкачва кой както може. От самия връх Драгоена вече няма много хубава гледка, тъй като е обрасъл с ниски дървета и храсти.
От Малка Драгойна до Връх Драгойна разстоянието се изминава за около 30 минути. Ако сте наблизо в района, маршрута не е особено труден и е подходящ за една приятна разходка. Това е всичко за този епизод. Довиждане!